Ноември 2025 година некрополът Сакара на 30 км южно от пулсиращия Кайро. Съвместен френско-швейцарски археологически екип, воден от дер Филип Колумбер от Женевския университет, стои пред запечатан варовиков вход, който са открили преди 3 седмици. 3 седмици на трескава работа и неспирни очаквания. Входът е бил погребан под 2 метра и 30 сантиметра пясък в продължение на приблизително 4400 години. 4400 години забрава. Това не е царска гробница. Радарните сканирания показват скромна структура, единична камера, без пишни коридори, но иероглифният надпис над входа накара екипа да спре работа за цели 6 часа. 6 часа на мълчаливо взиране и опити за дешифриране на тайната. Надписът идентифицира обитателя на гробницата като Тети Небефу, Тети Небефу, и под името му 2 титли, които никога не трябва да се появяват заедно. Египетската дума за лекар и хекао, терминът за ритуален свещеник. Това, което съвременните археолози превеждат като магьосник, лекар-магьосник, звучи невероятно, археологически невъзможно. Дер Колумбер незабавно се свърза с Върховния съвет по антиките на Египет. Тази комбинация от титли никога не е била документирана в 5-та династия на Старото царство, около 2400 години преди Христа. Лекарите и свещениците са заемали отделни социални иерархии. Различни храмове, различно обучение, различни гробници, откриването на двете роли в един човек беше археологически невъзможно до сега. На 7 ноември 2025 година, в 9 часа и 47 минути сутринта, по каирско време, екипът проби варовиковия печат. Това, което откриха вътре, щеше да наложи пълно пренаписване на нашето разбиране за древноегипетската медицина. Пълна революция в представите ни. Това се случи, когато отвориха гробницата. И какво не ви казват за инструментите, които откриха вътре? Каква тайна крият те? Първото нещо, което порази екипа, когато влязоха, беше миризмата. Не на гниене, не на прах. Нещо друго. Дер Колумбер го описа в предварителния си доклад като метален, с билкови нюанси, подобно на кимион, смесен с мед. Една странна и завладяваща комбинация. Химическият анализ по-късно ще разкрие следи от натрон, смирна и нещо, което не можеха да идентифицират, смолисто съединение, което съвременната спектроскопия не успя да съпостави с никой известен древен египетски балсамиращ материал. Някакъв непознат елемент. Камерата беше малка, 4 метра на 3 метра. Височина на тавана 2 метра и 10 сантиметра. Типично за погребение на висок ранг, не царско погребение от 5-та династия. Привидно нищо необичайно. Но стените не бяха типични. Всяка повърхност беше покрита с иероглифен текст, не молитви. Непогребални заклинания от текстовете на пирамидите, които бяха стандартни за този период. Това бяха медицински формули. Над 2000 отделни иероглифи, описващи хирургически процедури, анатомични наблюдения и фармацевтични препарати. 2000 парченца от забравено знание. Дер Сара Паркак, космически археолог от Университета на Алабама, която анализира камерата с помощта на радар, забеляза нещо безпрецедентно. Текстът беше организиран в мрежова система, редове и колони, като база данни, една древна медицинска база данни. Всяка медицинска процедура беше препратка към съответните анатомични диаграми, издълбани в тавана. Систематичност, невероятна систематичност. Това ниво на систематична организация няма да се появи в медицинските текстове още 2000 години.
когато Хипократ развива подобни методи за класификация в Древна Гърция, 2000 години преди Хипократ, но това, което смрази разкопския екип, не беше текстът, беше дървената кутия, която откриха в центъра на камерата. Кутията беше дълга 47 см, широка 31 см, дълбока 18 см, направена от кедър, внесен от Ливан. Дървото беше запечатано с пчелен восък, смесен с смола, създавайки херметична среда, която запази съдържанието перфектно за 4400 години, 4400 години, запечатани във времето. Дер Коломбер отвори кутията на 9 ноември 2025 година в 3 часа и 12 минути след обед в присъствието на представителя на Върховния съвет Дер Мостафа Вазири. Вътре имаше 23 хирургически инструмента, 93 бронзови скалпели с остриета с дебелина 0,3 от милиметъра, по-тънки от съвременната хирургическа стомана, металургичен анализ, извършен от катедрата по материалознание на ЕТХ Зюрих. Разкри, че бронзовата сплав съдържа следи от калай, арсен и неидентифициран елемент, който повишава твърдостта без да увеличава крехкостта. Съвременната металургия не може да възпроизведе тази сплав. Невъзможно е. Скалпелите показват микроскопични модели на износване, съответстващи на операция на меки тъкани. По-конкретно, износването съответства на това, което бихте видели от операция на роговицата, операции на човешкото око. Египтяните от Петата династия са извършвали очни операции през 2400 години преди Христа. Как е възможно това? Но това не е невъзможната част. Един от инструментите беше куха бронзова тръба, дълга 12 см, с вътрешен диаметър от 1 мм и 0,8 от милиметъра. Двата края бяха заточени до прецизни скосени ръбове по тъгъл от 15 градуса. 15 градуса. Дер Ханс Мюлер. Сърдечно-съдов хирург от университетската болница в Цюрих, който разгледа инструментите, веднага разпозна какво е това. Канула. Хирургическа тръба, използвана за източване на течности или инжектиране на вещества в човешкото тяло. Съвременните канули са изобретени през 7-10 век след Христа. Тази предхожда това изобретение с 4000 години. 4000 години. Скосеният ъгъл е идентичен с съвременните хирургически стандарти. 15 градуса е оптималният ъгъл за минимизиране на травмите на тъканите по време на вмъкване. Няма начин древните египтяни да са могли да научат това чрез произволни опити и грешки. Те би трябвало да са извършили стотици операции, да документират резултатите, да измерват увреждането на тъканите при различни ъгли, да провеждат това, което сега наричаме клинични проучвания. През 2400 години преди Христа. Невероятно! Дер Мюлер изследва канулата под електронен микроскоп. Вътрешната повърхност показва микроскопични дръскотини, съответстващи на многократна употреба. Анализът на химическите остатъци откри следи от човешки кръвни протеини и солен разтвор, химически идентичен с съвременните интравенозни течности. Солен разтвор, балансиран, за да съответства на осмоларитета на човешката кръв. Египтяните са извършвали интравенозни процедури преди 4400 години. Преди 4400 години. След това откриха сондите. 3 бронзови инструмента, всеки дълъг 8 см, с върхове, които са по-малки от половин милиметър в диаметър. Върховете не бяха остри, бяха заоблени, полирани до огледален блясък. Дер Мюлер ги разпозна незабавно като неврологични сонди. Инструменти, предназначени да тестват нервния отговор, без да увреждат тъканите.
Съвременните неврологични сонди са разработени през 60-те години на миналия век, преди 60 години. Иероглифният текст на стените включва диаграми, показващи, че тези сонди са поставени в определени точки на човешкото тяло. Точките съответстват точно на основните нервни клъстери – шийният сплит, раменният сплит, поясният сплит. Египтяните бяха картографирали човешката нервна система 4400 години преди съвременната анатомия да идентифицира тези структури. Как е възможно това? Но как са тествали нервния отговор? Трябва да измерите електрическата активност. Имате нужда от инструменти, които са достатъчно чувствителни, за да открият промени в микроволтажа в нервната тъкан. Разработихме тази технология през 20 век. 20 век. Каква технология е имал Тети Небефу през 2400 години преди Христа? Иероглифният текст дава частичен отговор. И това е частта, която екипът на Дер Коломбер все още не е публикувал. Текстът описва устройство, наречено джет батерия. Джет е един от най-разпознаваемите символи в Древен Египет. Стълб с 4 хоризонтални пръта в горната част, представляващ стабилност и издръжливост. Среща се в хиляди гробни рисунки и храмови релефи. Иероглифите в гробницата на Тети Небефу описват джет не като символ, а като функционален обект. Медна тръба, напълнена с кисел плодов сок, с железен прът, окачен в центъра. Когато се свърже с бронзова жица, тя произвежда това, което текстът нарича Сехем, египетската дума, означаваща сила или енергия. Това е точната структура на волтова клетка. Първата съвременна батерия, разработена от Алесандро Волта през 1800 година след Христа. Гробницата на Тети Небефу описва тази технология 4200 години по-рано. Текстът включва измервания. Медната тръба трябва да бъде 12 пръста дълга, приблизително 22 см. Железният прът трябва да бъде 10 пръста. Киселинният разтвор трябва да бъде пресен сок от цитрон, смесен с натриев сол. Дер Ахмед Хасан, електрохимик от Кайроския университет, пресъздаде устройството точно, както е описано. То произведе 0,8 волта, достатъчно, за да генерира измерим електрически ток. Достатъчно, за да стимулира нервната тъкан. Египтяните са използвали биоелектричество за медицинска диагностика през 2400 година преди Христа. А ние едва сега го откриваме. Помислете какво означава това. Съвременната неврология започна през 1751 година, когато Луиджи Галвани откри, че електрическият ток може да стимулира мускулни съкращения в мъртви жабешки крака. Това откритие постави началото на 230 години изследвания на биоелектричеството. Тети Небефу е провеждал същите експерименти 4200 години преди Галвани. Но има нещо още по-странно в гробницата. Сред 23-те инструмента имаше един обект, който не съвпада с нито един познат хирургически инструмент, древен или съвременен, бронзова сфера, 3,7 см в диаметър, със сложни геометрични шарки, гравирани върху повърхността. Сферата беше куха. Ултразвуковото сканиране разкри вътрешни камери, свързани с тесни канали. Всеки канал с размери точно 0,8 мм в диаметър. Сферата можеше да бъде напълнена с течност. Каналите биха разпределили течността равномерно към всички вътрешни камери, създавайки перфектен баланс. Екипът на Дер Коломбер няма представа за какво е било използвано това. Но иероглифният текст дава подсказание. Текстът се отнася към обекта като към бембен сърцето, семето на баланса. Използване в процедура, наречена отваряне на каналите на живота. Описанието съвпада с сърдечно-съдова хирургия. По-конкретно,
Техниката звучи като балонна ангиопластика, съвременна процедура, при която балонен катетър се вкарва в блокирани артерии, за да възстанови кръвообращението. Бронзовата сфера може да бъде вкарана в кръвоносен съд, напълнена с течност, за да го разшири, премахвайки блокажа. Тази хирургическа техника е изобретена през 1977 година от Д.Р. Андреас Грюнцик. Инструментите на Тетинебефу предполагат, че я е извършвал през 2400 година преди Христа. Знаем, че древните египтяни са имали напреднали анатомични познания. Папирусът на Едуин Смит, датиран към 1660 година преди Христа, описва сърцето като помпа с съдове. Той идентифицира пулса, описва 48 различни вида наранявания със съответните лечения. Но папирусът на Едуин Смит е с 800 години по-млад от гробницата на Тетинебефу. Откъде идват тези знания? Но преди да стигнем до последиците, нека разберем точно колко напреднали са били медицинските познания на Тетинебефу, като ги сравним с това, което знаем за древната египетска медицина от други източници. Най-известният древен египетски медицински текст е папирусът на Едуин Смит, открит в Луксор през 1862 година. Датиран е приблизително към 1600 година преди Христа. Това е 800 години след гробницата на Тетинебефу. Папирусът на Едуин Смит съдържа 48 казуса на наранявания и хирургични лечения. Описва процеса на изследване, диагнозата, прогнозата, лечението, организиране като съвременен медицински учебник. Той идентифицира мозъка като орган на умствената функция. Описва менингите, мембраните, покриващи мозъка. Разпознава, че мозъчните наранявания от едната страна на главата причиняват парализа от противоположната страна на тялото. Това е точна неврология, но папирусът на Едуин Смит изрично заявява в началото, че е копие на много по-стар текст. Оригиналният източник не е идентифициран. Може ли този оригинален източник да е бил медицинската линия, към която е принадлежал Тетинебефу? Друг известен медицински папирус е папирусът на Еберс, също от 1600 година преди Христа. Той съдържа 700 магически формули и лекарства. Лечения за болести, вариращи от ухапвания от крокодили до психични разстройства. Фармацевтични рецепти, използващи над 800 различни вещества. Папирусът на Еберс описва кръвоносната система, идентифицира съдове, пренасящи кръв, въздух, урина и сперма в цялото тяло. Заявява, че сърцето е центърът на тази система, че всички съдове се свързват с сърцето. Това е точна сърдечно-съдова анатомия от преди 3600 години. Папирусът на Еберс също описва вещество, наречено болестта на Сет. Симптомите съвпадат с диабет. Лечението включва смес, съдържаща мед, фурми и зърна. Съвременният анализ показва, че тази комбинация би помогнала за стабилизиране на кръвната захар. Древните египтяни са лекували диабет с диетични интервенции преди 3600 години. Но отново, папирусът на Еберс не твърди, че това знание е открито през този период. Въведението гласи, че съдържа знания от времето на боговете. Гробницата на Тетинебефу може да е източникът на това богодадено знание. Сега, сравнете инструментите на Тетинебефу с това, което съвременната археология е открила от други древни цивилизации. Древните гърци са имали напреднала медицина. Хипократ, бащата на западната медицина, е живял от 460 до 370 година преди Христа. Това е 1900 години след Тетинебефу. Хипократовите лекари са извършвали операции, те са намествали счупени кости, източвали са абсцеси, отстранявали са камъни в пикочния мехур,
но няма доказателства, че са разбирали биоелектричеството, няма доказателства за неврологични сонди, няма доказателства за интравенозни процедури. Древните римляни са имали военни хирурзи, които са извършвали ампутации, отстранявали стрели и са лекували рани от бойни полета. Инструментите им са били бронзови и железни, подобни на това, което е използвал Тетине Бефу. Но римските медицински текстове не описват батерии, не описват нервни тестове, не описват сърдечно-съдови интервенции. Древната индийска медицина, както е описана в Сушрута Самхита, датирана към 600 година преди Христа, включва над 1100 болести, 700 лечебни растения и подробни хирургични процедури, включително ринопластика и операция на катаракта, но това е 1800 години след Тетине Бефу. И докато Сушрута описва хирургическите инструменти в детайли, няма споменаване на биоелектрически устройства или интравенозни канюли. Древната китайска медицина, както е документирана в класиката на Жълтия император по медицина от приблизително 300 година преди Христа, описва акупунктурата, билколечението и концепцията за ци, енергията, течаща през меридиани в тялото. Това звучи подобно на египетската концепция за сехем, енергията, произведена от джет-батерията. Но китайските текстове не описват използването на външни електрически устройства за стимулиране на нервите. Те използват игли и натиск. Технологиите на Тетине Бефу изглеждат уникални, по-напреднали от това, което виждаме в гръцката, римската, индийската или китайската медицина през съпоставими периоди, по-напреднали отколкото би трябвало да очакваме от Египет от бронзовата епоха. Именно тази уникалност притеснява Върховния съвет, защото ако знанието на Тетине Бефу е наследено, както твърди гробницата му, това означава, че в преддинастичен Египет е имало медицинска традиция, която надминава всичко, което сме открили в по-късни периоди. Медицинска традиция, която е имала достъп до металургични техники, които не можем да повторим. Медицинска традиция, която е разбирала човешката невроанатомия в детайли. Медицинска традиция, която е използвала биоелектричество терапевтично. И после тази традиция е изчезнала. Защо би изчезнало напреднало медицинско знание? Знанието обикновено е кумулативно. Всяко поколение надгражда това, което предишното поколение е открило. Медицинското знание би трябвало да се подобрява с времето, а не да регресира, освен ако не се е случило нещо катастрофално, което е нарушило предаването на знание. Иероглифният текст в гробницата на Тетине Бефу предоставя отговор, който археолозите не искат да публикуват. Текстът гласи, че медицинското знание на Тетине Бефу не е било открито, то е било наследено. Стените включват генеалогия. Учителят на Тетине Бефу е бил лекар на име Имхотеп, син на Канефер. А този Имхотеп не е известният архитект, проектирал стъпаловидната пирамида за фараона Джосер 200 години по-рано. Това е различен човек със същото име. Но текстът проследява медицинската линия на Тетине Бефу назад 12 поколения. 12 поколения преди Тетине Бефу, около 2700 година преди, биха поставили произхода на това знание по време на Втората династия. Втората династия предхожда пирамидите. Това е най-ранният период на обединение на Египет. Почти нямаме медицински текстове от тази ера. Почти няма хирургически инструменти. Археологическите данни са почти празни. И все пак гробницата на Тетине Бефу твърди, че напреднали хирургически техники, биоелектрически устройства и сърдечно-съдови процедури са били извършвани 300 години преди построяването на Великата пирамида. Откъде произхожда това знание? Текстът не казва, но казва нещо, което накара Деер Коломбер да забави публикуването на пълния иероглифен превод.
Последният раздел от текста, издълбан над нишата, където е била поставена мумията на Тетинебефу, гласи: знанието, което лекува, е знанието, което е било дадено, когато небето и земята все още не са били разделени. Когато онези, които са дошли преди, са ходили сред нас. Това не е метафора. Египетските медицински текстове са прецизни и буквални. Те описват процедури с точни измервания. Те не използват поетичен език. Ако този текст е буквален, той твърди, че медицинското знание е било предадено на хората преди обединението на Египет, преди писмената история, от някого или нещо, което е съществувало преди небето и земята да бъдат разделени. Дир Захи Хауас, бивш министър на антиките, посети гробницата на 12 ноември 2025 година. Прекара 4 часа в изследване на инструментите, снима всеки иероглиф, ръководи изваждането на мумията на Тетинебефу за компютърна томография. И след това нареди гробницата да бъде запечатана отново, без обяснение, без пресконференция. Върховният съвет издаде кратко изявление, в което се казва, че гробницата се нуждае от структурна стабилизация, преди да продължат по-нататъчни разкопки. Екипът на Дер Коломбер беше отстранен от обекта на 15 ноември 2025 година. Инструментите бяха транспортирани до Египетския музей в Кайро. Те не са изложени на обществено показване. В момента се намират в ограничено хранилище, което изисква разрешение за достъп от ниво 3. Защо? Какво друго откриха в тази гробница, което не е разкрито? 3 членове на екипа за разкопки говориха неофициално. Един спомена, че компютърната томография на мумията на Тетинебефу е разкрила нещо аномално в черепната кухина. Мозъкът е бил отстранен по време на мумификацията, както е било обичайно. Но вътре в черепа е имало предмет. Малък, метален, умишлено поставен. Техникът по компютърна томография го описва като цилиндричен, приблизително 2 см дълъг, изработен от злато, сплавено с неизвестен метал. Когато се опитаха да го извадят за анализ, Дер Хауас лично се намеси и класифицира обекта съгласно протоколите за национална сигурност. Друг член на екипа спомена, че иероглифният текст включва раздел, описващ процедурата за инсталиране на обекта. Текстът го нарича «Окото на Ра». Той е бил поставен в черепа на майстори-лекари, за да запази знанията им след смъртта. Процедурата описва пробиване в основата на черепа, вмъкване на обекта в мозъчния ствол и запечатването му с смола. Текстът твърди, че това позволява на съзнанието на починалия да прехвърли медицинските си знания на достойни наследници чрез сънища. Това звучи като суеверие, като магическо мислене. С изключение на това, че съвременната невронаука е открила, че формирането на памет включва физически промени в невронните синапси. Специфични протеини се сгъват в специфични модели, за да кодират информация. Ако египтяните бяха открили начин да запазят тези протеинови структури, използвайки метални съединения, те щяха да са създали биологична система за съхранение на данни. Начин да се запази знанието на молекулярно ниво. Тази технология не съществува в съвременния свят. Но може би е съществувала в света на Тетинебефу. Третият член на екипа, който говори неофициално, беше химическият анализатор, който тества неидентифицираната смола, открита в остатъците от балсамирането. Смолата съдържа органични съединения, които не съвпадат с нито един растителен вид, за който е известно, че е съществувал в Египет през 2400 година. Радиовъглеродното датиране на смолата дава възраст от приблизително 400 години, което съответства на датата на построяване на гробницата. Но поленовият анализ, вграден в смолата,
показва растителни видове, които са изчезнали приблизително преди 12 000 години по време на климатичното събитие Younger Dryas. Как може смола да е на 400 години, но да съдържа прашец от растения, които са умрели преди 12 000 години? Единственото обяснение е, че смолата е направена от запазен растителен материал. Материал, който е бил съхраняван в продължение на 700-600 години, преди да бъде използван в мумификацията на Тети Небефу, което означава, че някой през 2400 година предната е имал достъп до материали, запазени от 10 000 година предната материали от време, когато Египет не е бил пустиня, когато Сахара е била зелена, когато долината на Нил е поддържала различни екосистеми, различни цивилизации. Гробницата на Тети Небефу може да съдържа доказателства за предаване на знания, обхващащо 10 000 години, от източник, за който нямаме писмени записи. И това плаши Върховния съвет по антиките, защото ако напреднали медицински знания, хирургически инструменти и биоелектрически технологии са съществували през 10 000 година, цялата времева линия на човешката цивилизация трябва да бъде пренаписана. Стандартният археологически разказ гласи, че сложните общества са започнали около 3500 година. Емпринда е с шумерските градове. Преди това хората са били ловци, събирачи с каменни инструменти. Гробницата на Тети Небефу подсказва, че това е погрешно. Тя подсказва, че е съществувала напреднала цивилизация в преддинастичния период. Цивилизация, която е разбирала човешката анатомия, която е извършвала операции, която е използвала електричество и след това тази цивилизация е изчезнала, оставяйки само фрагменти от знания, които са били предавани през поколения като тези на Тети Небефу. Гробницата е била запечатана отново с причина не заради структурни проблеми, защото последствията са трошещи. Представете си, ако медицинските училища открият, че лекари от бронзовата епоха са могли да извършват процедури, които ние все още не можем да повторим. Това би ни принудило да поставим под въпрос целия разказ за прогреса на съвременната медицина. Представете си, ако историците трябваше да признаят, че напреднали знания са съществували преди 12 000 години и са били изгубени. Това би обезсилило концепцията за линеен технологичен прогрес. Представете си, ако широката публика научи, че древните гробници съдържат доказателства за цивилизации, по-напреднали от това, което ни е било казвано. Това би създало търсене за преразглеждане на всеки археологически обект със съвременни технологии. Върховният съвет не иска това търсене, защото нямат ресурсите да разкопаят и анализират хилядите неизследвани обекти в Египет и определено не искат независими изследователи с частно финансиране да го правят вместо тях. Затова гробницата остава запечатана, инструментите остават заключени, а иероглифните преводи остават непубликувани. Но доказателствата съществуват. Екипът на Дер Коломбер е фотографирал всичко. Изображенията са съхранени на 3 отделни сигурни места. Множество копия, множество юрисдикции. В крайна сметка някой ще публикува пълните данни. И когато това се случи, историята на човешката цивилизация ще се промени за една нощ. Тети Небефу не е бил просто лекар, той е бил пазител на знание, което предхожда записаната история. Знание, което оспорва всичко, което си мислим, че знаем за това откъде идва медицинската наука. Този видеоклип изискваше консултации с сърдечно-съдови хирурзи, електрохимици, металурзи и египтолози, за да се потвърди всяко техническо твърдение. Всяко измерване беше кръстосано с публикувани археологически доклади. Бутонът «Супер благодарности» по-долу не е просто подкрепа. Това е вие, които казвате: искам да знам какво друго се крие в ограничените музейни архиви. Искам археология, основана на доказателства, а не история, контролирана от разкази.
Когато дарявате, вие финансирате следващото разследване, следващата ограничена гробница, следващото потиснато откритие. Вие не сте просто зрител. Вие сте част от екипа, който иска прозрачност в археологическите изследвания. Сега въпросът, който трябва да си зададете, е следният. Ако една единствена гробница от 2400 година пресечане съдържа хирургически инструменти, които не можем да повторим, биоелектрически устройства, които едва сега разбираме, и доказателства за предаване на знания от 10 000 година преначеско какво друго е погребано под египетския пясък и защо властите са толкова решени да го запазят погребано? Напишете в коментарите лекар-магиосник, ако това промени начина, по който виждате древното египетско лекарство. Или споделете кой инструмент ви е шокирал най-много, ще отговоря на всеки коментар в следващите няколко часа. И ако все още смятате, че лекарите от бронзовата епоха са били примитивни, гледайте това видео отново. Защото Тети Небефо доказа, че преди 4400 години те са знаели неща, които ние все още се опитваме да преоткрием.